أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днешния проповед за последователи на пророка за Абдулла бин Масуд разияллаху анху разказах. Много традиции има за него. От него също са написани много. Няколко останаха. Сега ще ги разказвам. За Абдулла бин Масуд големите последователи казаха, че Абдулла бин Масуд за близостта и връзка с Бога той беше много велик. И пророк саллалаху алейхи ва саллям на тези последователи, техния пример той е дал на хората, че трябва да последвате Хазрат Абу Бакър, Хазрат Умар, освен тях Хазрат Абдулла бин Масуд също е един от тях. Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че последвайте пътя на Абдулла бин Масуд и бъдете твърди. Пророк саллалаху алейхи ва саллям имаше уповаваше на него и Абдулла бин Масуд той също имаше необикновен любов имаше към пророка саллалаху алейхи ва саллям. Няколко случки разказах, има и няколко други случки. Те са еднакви, но разказаха с различните начини. За него писаха, че от вътрешно че близостта на пророка саллалаху алейхи ва саллям на Абдулла бин Масуд прави на него богобоязлив и смирен човек направи. И той толкова се молеше на Бога, че задължителните молитви и тахаджуд намаз той също се молеше, когато слънцето излизаше навън. И така и на всеки понеделник и четвъртък той се молеше и той се постеше. Абдулла бин Масуд каза, че за това не постя повече, че за тахаджуд молитва, че ставам по слаб и тахаджуд молитва той се молеше много дълга молитва и изпълнявайки молитвата си за нефл намаз и човек отслабва и той каза, че той повече молеше, затова по-малко се постеше. Един път пророк саллалаху алейхи ва саллям и дал проповед и каза на Абу Бакър, че сега той да проповядва, че Абу Бакър трябва да проповядва.
Хазрат Абу Бакр малко проповядва и след това каза на Умар и той по-малко от Абу Бакр проповядва и след това каза на другия човек и той започна дълга реч. Пророк саллаллаху каза, че ти сядай или каза, че мълчи. След това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че произнася и реч Абдулла бин Масуд. Той хвали на Бога и след това каза, че о хора, че Бог е нашия повелител, Коран е напътства на нас и Бейтулла е нашия кибла и Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям е нашия пророк. И в друга традиция пише, че той каза, че ние, Бог е нашия повелител, Ислам е нашата религия, ние сме доволни и ние харесваме това, който Бог и неговия пророк харесва за вас. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза след това, че Ибн Масуд правилно каза и аз харесвам за моя народ това, който Ибн Масуд харесва. Хазрат Али, когато отиде в Куфа, той е в едно събрание и разказаха за Абдулла бин Масуд, той живееше там. Хората хвалиха на него и каза, че о нашия мир, муминин, ние от повече от Абдулла бин Масуд, някой друг човек да има по-хубав морал и най-добрият човек и да прави събрание и богобоязлив и самирен не гледахме. Хазрат Али и да пита на всичките и кълнете се във името на Бога. Истина кажете, че за Абдулла бин Масуд това свидетелствахте от сърцето си. Всичките казаха да. Тогава Али каза, че о мой Бог, да бъдеш свидетел. О Бог, аз също за Абдулла бин Масуд и същите мнение имам и повече хубаво мнение имам от тези хора. Хазрат Абдулла бин Масуд за своя религиозен брат Хазрат Зубайр бин Алавам с него и той изпълни, както пророк саллаллаху ги прави събратия, уповавайки на него, той посветва това, че всичките моите пари и имущество и всичките работи, които имущество ще изоставя, той ще Хазрат Зубайр бин Авам и Хазрат Абдулла бин Зубайр, те ще гледат и за религиозните, за смесните неща, каквото те ще решават, това ще трябва да бъде изпълнено. Абу Вайл каза, че Абдулла бин Масуд гледа, че неговото дрехи са по-долу от грезниците му. Той каза, че вие също да оставяте горе от своите грезни. Той каза, аз не съм като теб, че аз съм слаб и аз Умар разилта, когато слуша това. Аз Умар каза, че наказва на него, защото говори така за Абдулла бин Масуд. Може би този човек имаше гордостта и там хората дълги дрехи носиха заради гордостта си. Тогава Абдул Масуд посветва на него и той без мислейки, че кой е смирен човек този и колкото изпълнява заповедите на Бога и колкото е страх има от Бога, той отговори на него. И за Умар, когато знае това, тогава той наказва на него. За подчинението на пророка Абдулла бин Масуд, втория халиф, на едно място каза, че в традициите пише една случка, от който ние знаем, че колкото подчиняваше на пророка. И това е едно нещо. Слушайки това, ние човек може да каза, че това не е пълно нещо,
Нактори казах, че втория халиф каза. Той за това имаше развитие, че слушаше думите от пророка саллаллаху алейхи ва саллям, някой заповед, веднага той подчиняваше на пророка. В традициите пише, че Абдулла бин Масуд един път, втория халиф разказва това, че един път отиде при събранието на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той беше в полицата, че той слуша, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че седнете. Това знае, че повече хора бяха в джамията, някои хора стоеха в джамията. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на тях, че сядайте. Абдулла бин Масуд, който не беше пристигнал в събранието, беше в улицата. Когато той слуша думите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, той седна там. И така както децата вървят, така той вървеше към улицата. Някой човек не знаел това, че как народите имат успехи с подчинението. Когато гледа Абдулла бин Масуд така върви, той обвинява на него, че какво правеше неумно нещо. Но той сам беше неумен човек, че той не знае, че истинско нещо за развитието на народите е подчинението. Той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям това означава, че онези хора, които стоеха в джамията, те трябва да сядат. Но вие седнахте в улицата и така като деца идват, така дойдохте. Трябваше, когато в джамията пристигнете, тогава трябва да седнете. Защо, каква полза има да седнете в улицата? Абдулла бин Масуд отговори, да, може да стане така, но преди да пристигна до джамията, ако ще умра, тогава този заповед на пророка саллаллаху алейхи ва саллям нямаше в моите дела. И едно нещо можеше да стане, което беше непочинено. Толкова те желаяха, че всички думи, които излизат от устата на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, те изпълняваха тези думи. Когато той каза, аз слушах и ако щеше да умирам по това време, тогава в моите дела, той каза, че да не англите пишат, че това последно нещо беше такава нещо, на което не починих, въпреки че слушах. Той каза, за това аз харесах, че не харесахте вървайки да пристигна до джамия. Аз мислих, че не знам дали ще бъда жив, дали ще се пристигна до джамията или не. Затова веднага седнах, че да подчинявам заповеда на пророка. Толкова дълго те подчиняваха на пророка. Аз за Муслим Мауд разияллаху анху пише, че има друга случка на Абдулла бин Масуд, че Усман разияллаху анху в времето на своя халиф, в дените на Хаджлак в Макка, той се моли 4 ракат. Той отиде на Хаджлак, там беше малко време, той се моли 4 ракат. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато отиде за Хаджлак, той се моли там 2 ракат, защото пътник трябва да се моли 2 ракат. И Абу Бакър, когато той отиде за Хаджлак, той също се моли 2 раката. Хазрат Умар разияллаху анху, когато отиде за Хаджлак, той също се моли 2 раката, че е кратък намаз, той се моли. Но Усман разияллаху анху 4 раката се моли там. И имаше шум при хората. Те казаха, Хазрат Усман, той промени традициите на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хората отидоха при Усман и питаха, че дали вие, те питаха, че защо се молихте 4 ракат молитва.
Усман разилата на каза, че истина е това, че аз мислих за религия, това беше, че сега много хора идват тук в Мека, много хора идват за хаджлак и повече те не знаят за проблемите за исляма, колкото преди хора знаеха. Сега те гледат нашата работа, гледат, че ние какво вършим, старите мусулмани. Както те гледат на нас, така те правят. И казват, че това е заповеда на исляма. Тези хора не идват в Медина и те не гледат нашите молитви, живейки там. Затова аз мислих, че сега в дените на хаджлик, ако те ще гледат, че се молят два ракат на кратък молитва, тогава те ще казват в своите, че гледахме халифа се моли два раката. Затова заповеда на исляма е това, да се молим два раката само. И хората, Усман каза, когато те ще казват в своето местата, хората не знаят за исляма, че тези два раката се молихме за път, за това ще има разногласие в исляма. И хората няма да починяват. Така мисля за Усман разилата. Усман каза, затова аз мислих, че 4 ракат намаз да се моля, че 4 ракат те трябва да помнят. И друго това, че как аз да се моля 4 ракат, това отговоря за това. Усман също даде отговор, че защо аз се молих 4 ракат и също позволено за мен, давайки отговор казах, че аз тук имам сватба в Мека. И град на жена е моя град, затова мисля, че неговото семейство, цялото семейство беше там. И там, затова мисля, че аз не съм пътник. Аз трябва да се моля пълна молитва. Така той претендира своето дело. Аз Усман разилата анху 4 раката намаз за това каза. И той отговор дал, че другите хора да знаят истината за исляма и трябва да разберат истинското учение на исляма. И това беше много хубава точка, много дълга точка беше. И когато последователите всичките разбраха и някои хора не разбраха, но мълчиха, и онези хора, които бяха лоши хора, те въздигнаха шум и казаха, че Усман промени традициите на пророка саллалаху алейхи ва саллям. И един от някои хора, които издигнаха шум от тях, отидоха при Абдулла бин Масуд и казаха, гледахте днес какво стана, какво върши се пророк саллалаху алейхи ва саллям и Усман какво каза, прави пророк саллалаху алейхи ва саллям в дените на хаджлак. Те казаха на Абдулла бин Масуд тези хора, че пророк саллалаху алейхи ва саллям по дените на хаджлак, идвайки Мака само се молеше 2 раката, но Усман се моли 4 раката. Аз Абдулла бин Масуд, слушайки каза, вижте, нашата не е тази работа, че ние да въздигнаме разногласия, защото халиф със знанието върши тази работа, който ние разбираме. Затова не въздигайте разногласия. Абдулла бин Масуд каза, аз също се моли 4 раката след него. Аз също се молих след него. Аз също се молих 4 раката, но след молитва се молих на Бога, че о мой Бог, от 4 раката приеми само 2 раката, които с пророк саллалаху алейхи ва саллям се молихме. И другите 2 раката не мислиш, че е моя молитва. Муслиман каза, че както обичаше на пророка, който Абдулла бин Масуд имаше, той се моли 4 раката, но той не искаше този саваб, който пророк саллалаху алейхи ва саллям
повече беше от 2 раката на пророк саллаллаху, той се моли, че мой Бог приеми само 2 раката от мен, а не приемеш 4. И онези други хора, те се молиха 4 ракат и починявайки се молиха. И имаше саваб за молитва и саваб за починението. Абдулла бин Масуд се починех, но също се молих на Бога. Не искам, че да имам повече саваб, колкото пророк саллаллаху алейхи ва саллям представи пред нас, се молейки, давайки пример на нас, който ние получихме с него, и той се моли, че Бога приеми 2 раката. И след това муслима отказа, починявайки на халиф, как има по-хубаво пример. Той не знаеше, че защо Усман се моли 4 раката. И това много хора казват, това беше правилно. Когато отиваме дома на жена, това не е път. Когато отиваме пари сина си, това не е пътуване. Когато отиваме пари родителите си, това не е път. Затова Усман разетара, че извън Мека, които хората идват, това беше, че той беше богобоязлив от Усман, че това беше неговото, той беше много голям богобоязлив, че хората да знаят истинското учение. Но Абдулла бин Масуд не знаеше, че защо Усман се моли 4 ракат. Той не изостави молитвата. Той се моли и починява на халифа. И след това каза на Бога, че мой Бог приеми 2 раката, а не 4 раката. Как хубаво починение, че той върви по стъпка на стъпка, като имаш тази душа да върви след пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че въпреки това те последователи не бяха грамотни. В Мека само бяха 7 човека учени, но те победиха целия свят. Затова това беше подчинението, чрез който те получиха тази победа. И винаги трябва да помните тази особена точка, че делата на Абдулла бин Масуд, той подчинява на халифа и показва, че той колко обича на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям на различните места и каза, че пътя на Абдулла Масуд той хвали. И това е истинския път да пазим от разногласията. И това е един пример за всеки Ахмади. Той да подчинява този пример. Един път Хазрат Умар се срещна с един караван в нощта. Той не гледаше на хората правилно. В този караван Хазрат Абдулла бин Масуд също беше. Хазрат Умар изпрати един човек да пита на караван, че те откъде идват. Хазрат Абдулла бин Масуд отговори Фаджул Амик, че от много дълъг път. Питаха, че къде отивате? Той каза Бейтул Атик, до Хана Каба отиваме. Хазрат Умар пита, че някой учен човек има и да заповед на един човек и питай на тези хора най-великият стих на Корана кой е? Хазрат Абдулла бин Масуд беше в караван. Той отговори на този човек, когато пита от Умар, че кой е стих, е великият стих Аллаху ла илаха иллаху ал-хайюл кайюм ла тахузу синатум вала ном, Аятул Курси. И след това пита, че най-силният стих е кой от Корана. Абдулла бин Масуд каза, в традиция пише Инна Аллах ямру бил адли вал ихсани ва ита'i зил курба. Хазрат Умар каза на този човек, че най-пълният стих кой от Корана. Абдулла бин Масуд говори فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ
мискала зарратин шаррин яра. И след това пита, че най-страшният стих кой е? Абдулла бин Масуд отговори. Този стих каза на този човек: лайса би аманиякум вала амани. Зато Умар Фарук отговори, питай на тях, че с надеждата пълна кой стих Абдулла Масуд говори. Аз Умар разилата лану каза, слушайки тези неща, питай на тях дали Абдулла бин Масуд има пари вас. Хората отговориха: да, той е пари нас. Аз Умар каза на него, слушайки неговите думи, че той е пълен с знанието на фика, и слушайки тези отговори, той знал, че Абдулла бин Масуд може да отговори тези хубави знания. Аз Абдулла бин Масуд каза, че в деня на Бадър пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал последователите: какво ще кажете за пленниците? Аз Абу Бакр каза, че о пророка саллаллаху алейхи ва саллям, тези хора са от вашето семейство и народа, и прощавайте на тях, и може би Бог им даде възможността да искат прошка. И Умар каза, че пророка саллаллаху алейхи ва саллям, тези хора отказаха на вас и дадоха проблеми, и убивайте на тях. И Абдулла бин Раваха каза, о пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че търсете една гора, където изгаряте на тях. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям слуша на всичките, но нищо каза решава, и отиде в своята палатка. Абдулла бин Масуд каза, че хората говориха помежду си, че на кое ще изпълни. След малко пророка саллаллаху алейхи ва саллям излизна и каза, и някои са толкова меки, че те са по-меки от мляко, и някои са толкова твърди, че те са от камени са по-твърди. О Бабко, ти си като Ибрахим. Това е пример като Ибрахим. Той каза, че който подчинява на мен, той е от мен, и който казва на мен, че Бог, който много прощава и милосърден. И така каза Абу Бакр, твоя пример е като Иса. Той каза, ако ти ще им наказаш, те са твоите хора. Ако ти прощаваш, наистина ти си всемогъщ и всесилен. И каза на Умар, твоя пример, Азад Нух алейхи салам, както той каза, о мой Бог, да не изостави никой на земята да бъде жив. И също каза на Умар, това е пример като Муса алейхи салам, който каза, о нашия повелител, че наказва на тях, унищожи техните имущества, и те няма да вярват, докато да гледат наказанието ти. И след това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че вие се нуждаете за това, и всичките пленници или ще даде пари, или ще бъде убит. Абдулла бин Масуд разияллаху каза, че аз се каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, подчиняване този да изоставят Сахел бин Безад.
аз слушах, че той говори с добри думи на исляма, така пророк саллаллаху мълчи. Абдулла бин Масуд каза, колко имах страх, че камъните ще падат от небето на мен, имах страх. И най-накрая пророк саллаллаху каза, че той е свободен. Пророк саллаллаху мълчеше. Той мисли, че може би той не е харесал неговите думи, затова от страха от Бога и от наказанието на Бога, той много имаше страх в своето сърце. Много велики бяха, че той имаше много страх от Бога. И примера на пророк саллаллаху като Абдулла бин Масуд само имаше проповед в четвъртък и той много кратко произнасяше реч и толкова хубави бяха неговите думи. Абдулла бин Микдас каза, че Абдулла бин Масуд, когато свършва своя реч, ние искахме, че нека той повече да произнася реч. И по дочета той от традицията на пророк саллаллаху разказва само една традиция. И разказвайки тази традиция, хората гледаха, че той колко обичаше на своя пророк. Неговия учител Масуд каза, че един ден той разказа една традиция от пророк саллаллаху, когато пристигна до тези думи, че самето Расулуллах, че слушах от пророка на Бога, че той търпеше от страха, че гледахме, че неговата носия също търпеше. И след това той каза, че може би пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза тези думи, или така каза пророка. Разказвайки традиция, той много внимателно разказваше това, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям за което каза, че ако някой разказва от мен лъжливи думи, той ще има наказание. В друга традиция той толкова внимаваше. Умар бин Маймун каза, до една година дойдох при Абдулла бин Масуд. Той много внимателно разказваше традициите на пророка. Един път гледах, кала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, казвайки тези думи, че той имаше една болка и той много притесняваше същите думи и същите думи пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза. Толкова той имаше страх от Бога, той казваше, че искам, че след смъртта да не Бог да ми даде живот и така Бог да ми пази от страшния съд. Хазрат Абдулла каза, че един път Абдулла бин Масуд стана болен, че много страх имаше. Ние питахме, че не гледахме толкова притеснение, както вие сега сте. Той каза, че може би ще умра в тази болест, затова не съм готов да умирам, затова имам притеснение. Разказвайки своята смърт, той каза, че този ден няма да бъде лесен за мен. Искам, че когато умра, да не имам другия живот. Ибн Масуд каза, той завещава така. И в завещанието пише Бисмиллахир рахманир рахим. Всеки пише днес, но това особено, което разказва тук, че той знаеше истинското знание за тези думи, че Бог Рахман и Рахим, милосърден и милостив и милосърден. И той така започва с името на Бога, че ако има който да получава наказанието на Бога в това завещание, Бог да пази от това. Хазрат Абдулла бин Масуд с благослови Бога стана по-толкова хубави, че той изостави да вземе пари от държава. 90,000 дирхам той изостави за своя кафен. Той каза, че това да бъде
много проста и чершафи и само 200 дирхама. И след смъртта Хазрат Усман бин Мазун с неговия гроб да бъде прогребен. Хазрат Усман и рецитира неговия намаз джаназа. Той беше в Джаннатул Баки прогребен. В през нощта той беше прогребен. В традиция при Абдулла бин Масуд, който той беше прогребен. Сутрин някой човек каза, че някой там беше вода пръсната. Че някои хора напръснаха вода на неговия гроб. Че Абдулла бин Масуд след неговия смърт, Хазрат Муса и Абу Масуд отидоха при тях. Един от тях каза на своя приятел, че дали Ибн Масуд изостави нещо след, дали има някой друг неговия пример. Той каза, че може би когато ние ще умрем, ще има пример, но помежду си няма като него. Хазрат Амин бин Харам каза, че аз отидох при много последователи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, но Абдулла бин Масуд не е много боязлив и обичаше следващия живот. И другия последовател Хазрат Худама бин Мазун. Хазрат Худама бин Мазун, Хазрат Усман бин Мазун, той е неговия брат. И Умар, неговата сестра Сафия, беше негова жена. Хазрат Худама бин Мазун, той имаше повече сватби. Една жена, Хинд бин Девлид, от Умар и Фатма се раждаха. Една Фатма бин Абу Суфиян, от него има Айша дъщеря, Уме Валад Хафса и Сафия бинт Хаттаб. Хазрат Рамла беше когато приема исляма, той беше 19 годишен. Той беше млад, когато той прие исляма. И когато присели към Медина, него цялото семейство, изоставяйки своите къщи празни, отидоха в Медина. Абдулла бин Салима и прие ги като своите гости. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато пристигна в Медина, Кадама и неговите братия постоянно да живеят и дал земя. Хазрат Кадама прие в началото на исляма, в преселване към Хибша и преселване към Медина той участва. Битка Бадър, Ухуд, всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Когато Усман бин Мазун почина, той изостави една дъщеря, за който той е на своя брат. Хазрат Худама посъветва, че Абдулла бин Умар, Абдулла бин Умар каза за това, че Усман бин Мазун, Хазрат Худама бяха моите войници и аз отидох при Хазрат Худама и каза, че дъщеря на Хазрат Усман бин Мазун правите с мен. И той съгласи и така Мугира бин Шаба отида при майка и каза, че аз имам много пари. И тия момичето също беше съгласна с своя майка. И майка и дъщеря бяха съгласни на другата страна. Това пристигна при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Худама, че елате и питал за това връзка. Той отговори, че пророка, той е дъщеря на моя брат. Аз се избирам много хубава баш за нея. Моя брат е почина и за това, който съгласих, мислих, че това е добре за това. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че тия няма майка, баща, както тия казва, така
ти мислил си добре, но питай момичето какво каза. Където момичето ще каза, там ще има сватба. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям решил, че преди това беше, че до другото мъж могира там, той тия се мъжва. Това беше свобода за жените, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям прави за тях. И особено сираците, че баща няма и той гледа повече на тях. И момичето, където беше съгласно, там пророк позволи. Худама 36 хиджри почина, когато беше 68 годишен. Бог му е дал много знания за религия и тези примери за подчинението и тези хубави примери, как да обичаме на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, подчинявайки тези примери на тези последователи, да даде възможността, че ние също да подчиняваме и да ни пази, че да ние да имаме разногласия. След молитвата, две джанази невидимо. Първо, госпожа Амтул Хафиз Бати Саба, Елия Махмуд Бати Сахиб от Карачи. Тя беше съдържана Карачи, беше 27 септември. Тя почина 93 годишна беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Баща доктор Гулам Али беше и баща от последователи на обещания Масия алейхи салам беше. Нейна баща беше в армия лекар и отиваше в различните градове, където отиваше. Той религиозно атмосфера имаше. Това беше много хубаво начин и пример за последователи на обещания Масия алейхи салам и проповядваше до няколко и много хора станаха ахмади чрез него. И там правейки джамат, доктор Сахиб давайки правеше своя къща като център. И така той много джамати основава, че той искаше негово семейство да живее в Кадиян, където има религиозна атмосфера. Затова фамилия беше в Кадиян. Неговата майка, нейната майка, майка на Амтул Хафиз Саба, целия живот дала на джамата 1936 година. Тя живее в Кадиян. Амтул Хафиз Бати Саба след основно учение в деният клас тя до Дарабия свърши и тя също отиваше при дърсе Коран на муслим разияллаху анху. Когато стана голям, тя служеше на джамата. Сватба от кузен Махмуд Бати Саб тя се мъжва. Дълга е случка. Муслим разияллаху анху пише, че гледах във видението как майка изпрати писмо по ръцете на дъщеря си и пита за това и да името на. И след малко това момиче дойде и писмо дойде. Всичките неща разказахме. Муслим ми беше съгласен, че гледах преди малко това във видението и така след малко това избъдва така както гледах. Тогава муслим разияллаху анху харесва тази сватба. 1948 година след сватба тя отиде в Карачи и започна да служа на Лъджна Имайла в Карачи. След това тя също учеше и 1972 година от Синд университет тя завърши мастър в арабски език от Синд университет. И 1975 година нейният мъж отиде да работи в Африка. Тя също отиваше в Африка, Либерия, и като национален президент тя работи. Там имаше война, пак се върнаха в Карачи и от 5000 муджахидин на тариките тя е един.
1991 година наиб сектори Зила Талим беше и Лежна Марказия централна 15 години тия със Сала Джашнет Шакур тия имаше награда. 1997 година май 2018 тия беше Сада Лежна Крачи. По това време той е много голям град. Тия отиде в различните места и прави събрания и митинг за различните неща, като организация тия изпълнява своя работа. 70 години тия служи на джамата от 48 до 70 до 2008 година. Антон Нуер сега президент в Крачи. Тия много служи 70 беношо меко сърце имаше, усмихваше винаги и много кротко говореше. Това беше неговия морал и на време идваше, каквото работа искаше, веднага пишеше в тетрадка да не забрави тия. И се обаждайки казаха, че от центъра, който идваше съобщения, тия веднага съобщаваше на другите отдели. И винаги с преданността тия върши своята работа и с халифа много обичаше, винаги починяваше. Амтул Бари Насър Сайба тия също пише, с много обич вземеше работа от своите работници, не радяваше. 50 книги публикуваха, персийски поеми на обещани Масия алейхиссалам. Крачи Лежна публикува по нейно време. Много самирена беше. Тия каза, Бари Сайба каза, че мисля, най-хубавият атрибут имаше много търпение и тия поправяше, слушайки от 9 страници, посветваше за тези проблеми. Ние също имаме в джамата, много проблеми имаме. Нека Бог да ни даде разум и да даде на, че когато посветват на, че да посветват така, както трябва. Нейна снаха каза, пише, че ние бяхме като нейните дъщери и разказахме всичките своите неща на нея. И така, генерал секретар, тия също пише, когато идваше в офиса, с равността тия работеше с нас и напътваше нейния снаха каза, че много се връщаше да учи Корана на своите деца и им дал религиозно учение. С бедните тия много хубаво отнасяше и тия също гледаше, ако някой умираше, неговото семейство и винаги изпълняваше техните права. Нека Бог да прощава на нея и увеличава нейното място в рая и нейните деца да вървят по нейните стъпки. Друго джаназе Анднан Брук Сайб, той от Белгия беше национал секретар Мулхаджа. 29 септември да почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Него баща беше Ризван, първия Ахмади от 1960 годишни. Той прави бед. Аднан не стана Ахмади заради своя баща, но той чете първо Ахмади джамат и каза, че след това 1994 година той прави бед. И след това, когато стана Ахмади, Аднан беше много в проповед, много напредва. 1998 година един път беше събрание за проповед. Четвъртия халиф разказва и каза на хората, че аз имам такава човек, който от английски на французски проповед и така в такива събрания.
той много помагаше на халифа. Доктор Азиз Сайб Амир Джамат Белгия пише, че той имаше рак. С благословението на Бога той имаше лек и след това той излезе в джамия и винаги казваше, че този джамат е с благословението на Бога, за който аз имам лек, че другите болни хора от такава болест починаха от началото и публик връзки, който той беше от този тим и 2016 година аз съм управи национал секретар за Умре Хаджа и той много добра работа вършеше и той прави известен на джамата в властите. Въпреки той беше болен, Амир Сайб пише, че той отиваше с мен в различните отдели на държава и когато пишехме писма, въпреки че той беше болен, той пишеше писма от болница. Дъч тим, той беше няколко книги той преведе и Дъч той гледаше в прес-лизи в Дъч превод той гледаше и така той пише, че когато пътувахме заедно, Аднан Сахиб много пъти каза, че тази болест е милост на Бога, че по това време четох книгата на обещания Масия алейхиссалату вассалам и литературата на джамата и моята вера в Бога стана по-силна. Когато беше болен, той беше доволен от своя Бог в последните дни. Той посветва на своя голям брат, че ти повече време да дави на джамата. Мисля каза, на мен казаше, че моя брат може да работи в шоба Умре Хаджи, че вземете работа от него. Негова майка каза, че в семейство дойде Ахмадит от баща му, където той беше в Ирака, където чете Корана, там той прие исляма. Когато се върна в Холандия, той се срещна с имам Башир Сахиб и след проповед той стана Ахмади. И в Белгия, четвъртия халиф, той се срещна. Той каза, че да се молите за мен. Нека Бог да прави моите стъпки твърди. Майка на Аднан каза, че негова баща нямаше интерес към материалните неща и Аднан вървеше по стъпките на своя баща. Винаги се молеше, служеше на джамата. С халифа имаше много хубава връзка и всеки петък слушаше проповед и на децата казваше да слушат. Винаги служеше на джамата. Много силна връзка има с халифа. Нека Бог да увеличава неговото място и да прощава на него и да нека Бог да дава такива работници на джамата. Той изостави жена и един син и една дъщеря. Нека Бог да им даде възможността да вървят по стъпките на своя баща и да имат силна вяра. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر